Третия съм знака тук с мен е трол. Това е третия епизод. Да. Май четвърти. Не, трети. Да, трети епизод. Аз хвърлям неща. Продължаваме се от тук. Махай се. И ти си хвърля неща. Добре, аз ще ти дам само и той, за да се целуваш. Мислех пръстен да ти купя. Аз ги вземам, за да запечатвам дупките. Бастион. Кралява взима. Тъй ще правим, за да не взимам. Аз излизам. Що? Този епизод ще иззема от пещерата. Ще направим хубава къщичка, с който ще си пърдим. Точно на последния момент. Взех единия, взех втория. Махай се! Дени! Има още? Дени, грини! Коста, погледни върху мен, бе. Дени, мени, грини! Аз взех едно. Искаш да ти хвърля? Да. Аз имам 6. Дени, мени, грини! Имам 6 диаманта. 15 диаманта. Колко? Дени, мени, грини! Ние сме супер развити и трябва да иззаме от пещерата. Дени, мени, грини! Ще иззаме ли от пещерата или не? Да, дени, мени, грини! Ако искаш да опусти малко. Не, дени, мени, грини! Къде си? Да вземем ни печката. Ама как ще излезе? Не, бе. Как ще излезе? Колко... Ама... Знака, как ще излезе? Аз ще изляза по мой си начин, ти... Състой ли? Аре, горе. Мислех пръстен да и купя. Абе, махай се! Мен ме остави тука. Какво да правя? Сега, ако им падне лава? Мислех пръстен да и купя. Абе, това са левелите върху мен! Кой? Аз 2001. Мислех пръстен да ти купя. Баси, умрях. Защо? Грабел ще е! Грабела, майка ти ще има! Аз съм тук, качвам се върху теб. Да взема ли всичко? Чупи грабела! Сега къде е то? Бас, стои си там! Взех си всичко. Взех ти всичко. Стои си там! На кого? Виждам ти името. Стоя си тук, ама тук мястото ми не стига на мен. Survival. Survival Да те сме? намеря. Survival сме? Не, креатив пусни, да? Чакай, аз се зам навън. Просто трябва да фърля тук всичко, което не ми е необходимо. Ти виждаш ли ми името? Виж ти къде си. Бачо големия гравел. Не бе, то майка ти грабела, бе. Аз си... Баси тъпото. Аз те чакам при името. Окей ли? Окей. Значи. Ти сега... Ама ще им върнеш нещата. Защо? Нали заедно трябва да ги използваме? Да. Няма да ги използваме, значи заедно. Не бе, ще ги използвам. Значи ти ще излезеш и тук някъде. Не си я лавиш. Не чекай. Виждаш ли ми името? Да. Виждам, да. Нали излизаш?
Да. Поне тръгнах за теб, бе, човек. Чупя диаманти с ръка. Знака! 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 Куткудяк, знака! Излом знака! Чупя с кадре. Чупя с пръст. Не чупи. Не чупи, ще паднеш при мен, после няма как. Не чупя, излиза. Сия. Аз чупя захарна тръстика. И намерих мамагарята. Аз открих пещера. Аз намерих мамагарята. Нямаме седло. Ета. Буку. Бях при теб. Бях при теб и... Не от... Щях да те ударя. Не извънес. Аз намерих магаря. В пещерата. Абе, баси не се разпадам. Не е в пещерата. Ама ако беше в пещерата? Мислех пръстен да ти купя. Ти ми каза, не харесваш пръстенето. Дай диаманта. Продаваме гайните работи. Помисли, чокам са блесне. Дай ли ви да супа? Този мисъл знае защо е гане, за да ти кажа. Скъпотените неща. Какво да ти дадем? Нямам да ти дадем диамантите. Защо аз ги открих? Няма за теб диамантчето. Жалък! Аз ги открих! Кой бе? Защо ми велиш захарна тръст? Дай диамантите! Те са си мои. Значи няма да ги поделим? Ще ги поделим! Добре, аз си тръгвам. Ще ги поделим, ма! Аз си тръгвам. В къщата ще си ги поделим, бе! Ти ги вземаш сега, глупак си. Айде да събираме дървета. Дай ми айран. После ще ти дадем... Дай айран! Колко имаше ти? 64. Добре, после ще ти ги дам, нали съм на двама Дай ни? поне 3 дай. Дай 3 вземи ги и ми дай 3. Какво? 3 айрана дай, вземи ги. Сложи ги някъде и ги чупай за мен. Ти си ги чупай. Аз нямам. Аре. Голям глупак си. Ми служи той. Мисли, бебе, да ти купя. И ми служи пещ. Пещ и крафтинг. Още крафтинг нямаме. Аз имах. В мене. Ко стана, бе? Бъга! Кой бе? Бъга ми, бе, заради те. Що? И това е края на този епизод, защото много ми бъга.